Няма как да знам какво е за вълка гората. Не мога и за рибата да знам какво е водата. Не знам и за облаците какво са небесата. И слънцето не знам как гледа на луната. Вратата може ли да съществува без стената? Или да падат нагоре през есента листата? Щеше ли да има светлина без тъмнината? Как да има дума мир без думата войната? Защо се чува някакъв гаден шум в тишината? Защо се питам, имат корени дори цветята? Колко гледни точки има всяко от нещата? Какво ако спечеля 100 пъти по трети града? Какво ако за 2 стотинки си продам душата? Защо в щастието си намираш и тъгата? Защо в хоризонта виждаш даже свободата? Защо в тъгата виждаш даже красотата? Така че дреме ми за хип-хоп културата. Щом честе колата, достоинство курата. И после как БГ рапа да има фенове. Щом България музиката има шефове. Само златото, братко, се мери в карати. Не можеш на албума ми да му нарочваш дати. Не се нуждая от издатели и продуценти, от педалски имидж и аплодисменти. Защото там където стъпваш бавно аз бягах, а там където с много страх слизаш аз падах. Когато мина по моста, минах през пропаста. Когато беше на пътя широк, бях на ръба. Голям човек си, как събра толкова много страх. През всички ви нагазих отгоре, дори не спрях. А твоята схема иска жертви в буквален смисъл. Няма птици в небето, което си описал.